Здравейте и добре дошли към първи епизод на Наумкаста. Аз съм Онуфри, с мен днес са Лоренцо, Методи и Софрони. Наумили сме си да говорим за различни теми днес, като първата от тях ще бъде вода. Ще говорим за вода. Майки вода. За майки вода. Лично аз мисля, че Методи има доста силна гледна точка, тъй като той държи шише на Девин до него. Да. Да. Той Но видно аз също смятам, че Девин е експерта. малко overrated. Много се вдигна. Много Прекалено се са добри, брат. Някакво Девин, всички дори фенове на Девин дори не са локални, дори не знаят за техния град, не знаят за града на Девин. Никой от феновете на Девин всъщност не е от Девин. Ти взема ли си вако Това не е тайтус малко към Девин, факт. брат? Някакво, стегни се малко. Ти, ако не си взема вако тайтус към Девин, какво си правил? Не, бе, аз точно смятам, че Девин е малко overrated, брат. Аз като цяло смятам, че водата е малко надценена. Ти какво пиеш, брат? Не, каза човека със сок от бъс. Аз той пие сок от бъс само. Сок от бъс, лично. Сок от бъс и фанта. Само това. Да, и бял Twix. И някакво пелят фикс отива с фанта, ама сам по Да, себе да. си фанта. Не става. Та не знам, аз лично предпочитам вода айсберг. Айсберг. Да. Наистина, айсберг, който знае салатата, така че не Да, знам аз. за кога ми говориш. Именно за това Аз смятам, че принцип вие не сте предпочитам готови за вода от гледна реката. точка на водата. Някакво... Има ли да идваш някой този разговор, който пие вода Михалкова? Някакво газираната вода? Не. Михалко, тя за халки, брат. Кой пие газирана вода някакво под възрастта на 65? Андрей, Аз пия вода от чешмата, аз не знам за вас. Да, реално и аз пия. Или си вземам големи Девин, или просто си пия от чешмата. Той е много затова излезнал някакъв такъв. някакъв деформиран. Аз ще пия само посребрена вода от изворите на... Да, Чакай, само тази отивам планина. до... Аз някакво отивам само до чешмата, дето е по средата на Айтус и отивам там да си налиям вода. Декларация. Те малко къде се ме праща рано сутрин с Или кофта. Айтос чешма. Всички знаят за Айтос чешма. Ама... Нереално за нея няма какво да кажа. Тя наистина много добре. Някой брат, кой да фък между пие някакво хисара, бата, хисара? А кой пие сердика? Някой чува ли за човек, който харесва да Аз пие съм вода с сердика? чувал бе? съм за водата, ама не за човек, който пие от нея. Да, това е най-лошата вода. Кой пие вода роса, бе, брат? Освен майка ми, тя е изключение. Да, и моите също. Госпожата ми Някакви те представя. дават... Виждал съм само някакви малки дечици да пият вода руса. Брат, освен някакво вода банки е готве, че само по ресторантите да дадат. Вода банки е някакво стейпъл, брат. Тя е Маут Ришмор. Аз имам по някакъв причина имам цяло такова у нас. Так. Да, цял стек с вода. Аз там се взимах до датска реално. Когато ако не пиеш ден, някакъв гейп, в принцип. Аз също пия само единствено от стъкани шишета, които са били благословени от... Аз в момента пия от стъкленище. Да. Че стои в даска, му пада по 3 пъти на ден, стъкнато ще на пода, бе, брат. Цялото даска И трябва. после го слагам в юритрата. Някакво стъклата, да се щупа си ги слагам в юритрата. Това се отводиш определено на къде си правим саудинг и някакъв джой. Да. Да. Добре, чакай. Кажи. Като за най-добра вода, можем ли да я гринем, че е Девин? Да. Добре. Не е най-купоната. Някакво... Добре, Софрони е малко изискана путка, аз пия само от стъкленищата, които са минали през на майка ми путката. Там през монастирите много лично ми ги благослови, брат. Вие какво? Добре. Но най-лоша вода. Според вас коя е? Бачко, брат. Бачково. Бачко, мисля, че всички може да гривно върху това. Всички мразим Бачко. Бачко има Никой не харесва Бачко, брат. странен вкус, брат. Кур за Бачко. Някакво аз като... Аз понеже живея в Айтос, съм бил бачко. Ние живеем в Айтос. Понеже аз живея в Айтос, ние живеем в Айтос. Понеже аз съм бил в Бачковския манастир, нали, понеже не е много далече фабриката, където произвеждат такова бачко. Аз съм се наситил да видя колко добре правят водата. Аз съм чул, че онър на Бачко е гей. И ние сме педали, ама пак... А що не пожари фабриката, брат? Аз само... Те пикаят вътре. Да тът някакво... Абе, брат, Пиете ли вода на ум?
Но... Но да, но... Да. Да. Всеки ден. Пиете ли вода работа? Е да го... Ако сега шак ти с наумския ход ли започваш, с наумската защита? Добре, аз лично, моята любима вода, малко претенциозно може да звучи, обаче от манастира Свети Наум, там има точно един извор до него, много обичам вода от там да си пилата от Това аз много манастир обичам, Свети Наум и то до него е извор Свети Наум. аз много обичам да също като някаква мечка ми си сре в ръката, аз отивам да пия там, брат. Да, някакво да се изчиста, да се И То, опаже малко понеже ние сме, това нашата вода от чешмата идва от морето, брат, е някаква много солена. Да. Да, ама не знам, аз лично съм алергичен към сол. Да. Окей, обаче аз вече може да... Решихме на темата за водата, нали? Някакво... Да. Обаче някой спомена Джой. Искам да ви попитам вашето мнение за Jewish Joy. Какво е вашето мнение за Jewish Joy? Ами... Аз не съм еврей все още, не съм си Защо? от генетиката. Не съм Аз разбрал. лично много мразя принципно еврея, обаче някакво Jewish Joy нещо много ми харесва, но не мога да обясня защо. И аз. Да, брат, много ми харесва как погават стотинките. Имам много... Имам много носталгични спомени от Jewish Joy. Да, и аз. О, да, аз... Много Аз помня питане. първи клас помня един път на земното училище, се събрахме всичките общото в класа се събрахме в моята стая, пуснахме малко Jewish Joy така на телевизора. Обаче, тая учителката влезна и тя беше от избраната раса, ако знаеш какво. Евреи. Да, бе, разбрахме. Да, и тя я накара да го спрем, Това нещо защо било някакво- бачети и нещо от този сорт. Окей. Бачети и мъже и нещо от този сорт, или може би и двете не съм. Да, аз някакво... Малко са ми увиснали гърдите и някакво не знам колко ми... Не знам, ама... Смесни мнения върху Jewish Joy. Не знам, Да, зависи от кой си го взимаш. А вие гледали сте Slave Roleplay Joy? Абе, бра. Честно казано, Slave Rope е нещо много велико, защото се иска майсторска актьорска игра, за да мога да се правиш на... И ще го направим, ти си слева, аз съм мастер. Не, аз казвам, че си изисква майсторска актьорска игра, аз не съм майстор в актьорската игра. А вие гледали сте някакво така Slave Roleplay Joy, обаче slow paced? Някакво има един голям негър. Голям негър с къмшик и бие по там Petit White момчето. О, стига. Ама по момчето, да. Да, Той е някакъв двуметров изрод, някакъв буквално хълк. Той е някакво маничко стъпително момченце, което е 1,50. Да, точно. И после го бие и той крещи за помощ и никой не го чуе. Да, ама Джой също ти прави Джой в същото време. Искате ли го реанактем да направим едно? Ме да го кажем в следващия епизод, Аз един скрипт го готов. практикувам принципно някакво от последните няколко месеца, не знам, нещо не мога го неона. Не мога го перфектнеш, разбирам. То си е труен артформ, Така, някакво не е лесно. Аз мисля, че за следващия епизод. Коментирайте долу! Да, коментирайте. Един слейв, там какво беше, Джой. Така както сме на темата на Джой и подобни неща. Знаете какво са методите, нали? Да. Да, Лоренцо, точно знам, че ти си много инвестирал в тях. Кой ти е любимия метод, лично от теб? На мен. Не, на Ти мен. Лоренцо ли се каже в тапак? Не, аз ще му нуфрим малко в пишките. Метод 3. Метод 3. Да. Защо метод 3? Аз мога да си кажа по въпроса, защото на мен ми е любимия. Добре, коментирай, ако... Давайте. Нека Лоренцо да помисли малко. Значи аз много обичам как много нежно пъха игричките. Аз точно за това си мислех за иглички. Това е доста артистично, в смисъл показва, че това опит и не го е правил за първи път. Доста опитен в това. Много ми харесва обаче как му се издутите шаси, те са някакво настърсени, ти мога да видиш не в дълбината, малко издутите работи, където му идват космите, как той ги пъха точно там. Това е доста артистично. Аз лично харесвам метод 9 долу. Някакво... Метод 9, начинът по който баунсъл на това и то се гърчи някакво, не знам. Просто метод 9.
наистина е толкова изумително, не съм виждал нищо Обаче подобно метод 7 е ужасен. Метод 7, да го. Метод 7. Метод 7 е наистина... Виж, аз просто мисля... Аз реално и аз много не харесвам метод 7, обаче мисля, че отнема един вид артистичност, че също да разбереш sophisticated частта на метод 7. Много такова на някои хора колко са отдаяни. Какво са готови да направят. Да? Мен на Софрони му Какво мислим за метод 13 също? Трябваше реално, мисля, че има първи метод, който пробвах и който видях. Някакво аз съм все още, аз още ми твърда, че метод 1 е по-добре. Да. Не знам всъщност. Защото И да, някакво... са добре. Да, Някой разпуснате едното- явно всичките методи. Няма някъде. Да, всичките 20 милиона метода. Да. Да сме, че не трябва да направим нашето. Метод 7 беше някакъв пиш как си... Не метод 7. Метод 100 имаше някакъв гив. Дете някакви се пъха запалена пиратка в гъза. Така, върна се за какво говорите в момента, момчета? Метод 100. За метода. Метод 100, Няма го, то е такова. то е lost footage. Това е Lost Media. Да. Буквално някакъв пич си Окей. пъхаше запалена пиратка в гъза и тя как беше. Добре, аз лично смятам, може да изразя едно мнение за методи, ако нямате против. Да. Аз смятам, че той е един крал. Добра игра. Да, съгласен съм. Да. GG. Добре, аз мисля обаче че за тебе, Софрони, че... Аха. Арррррр! Добре, Окей, добре, прав си. Аз обаче окей, мисля за теб Онуфри- Онуфри. GG. GG. Просто GG. Бъде. Онуфри, обаче имам малко така контроверсия тема и искам да подигна върху теб. Както виждаме в великото видео с Наум тигрите, виждаме, че неговите тигри се казват Лоренцо, Методи, Софрони и Роберто. Но, както виждаме, тук сме Лоренцо, Методи, Софрони и Онуфри. Можеш да обясниш... Не говорим за Роберто. Не говорим за Не, Роберто. наистина, не, трябва да поговорим за Роберто. Не можеш, хората искат обяснения. Онуфри. Болеше ме мен, толкова колкото болеше него. Какво означава? Искам отговори, Онуфри. Не мога да говоря, не мога. Онуфри! Имаш, Не мога. имаш 10 секунди да ми обясниш какво се е случило с Роберто. Ще боиш ли тези до едно? Не. Защото ли тази ще бъде? Добре. О, да. 7, Да. 6, Да. 4, Две. едно. Как? Наложи ми се да губя. Защо? Какво трябваше да означава? Какво трябва да означава наложи ти се? Наложи ми се, не мога да влизам в Тя тази. ще направим Ще поканим... Следващия епизод ще поканим Роберто и ще стане биф. Да, ще се... Той с Роберто е жив? Да, аз познавам някой мансър. Ще го върна. Да. Специално за епизода. Окей. Но знам какво направи Онуфри. Знам какво направи. Не болеше мен, толкова колкото болеше него. Накараха ме. Защо да го убиваш? Накараха ме. Защо го убиваш? Аз бях принуден. Лъжеш, Принуден бях. направи го само по собствената си воля. Познавам. Бях знам кой си, принуден, бях принуден. Знам кой си. Бях принуден от Рейпчо. От Джушо. Добре, Шо. Рейпчо, както всички знаем, беше... Той е Рейпчо заради Наум. И той искаше да му го върне. Защо не съм? Защо Накараме Роберто мен. беше добро момче? Роберто беше добро момче, Онуфри. Беше или ти, или Роберто! Или искаш Роберто, да. Искаш да Беше или Роберто, или ти! Аз избрах него! Ако Роберто беше жив, Избрах него! И ти нямаше да се... ти искаше просто да го Не замени. мога просто... Да имаме technical difficulties. Да. Трябва малко Добре, време да върни се. послушам. Така, дишите. Окей. Не забравяйте кой хидратирайте са.
Много вкусно. Сега аз искам да повдигна темата. Какво мислите за айсберите? Според тях те ще потопят ли света? За Аз кое? мисля, че айсбергите не са истински. Аз мисля, че те са просто... Те са Реално- много големи. Аз мисля, че... Айсбергите на обратно. Не е ли такова, са няма ли някакъв по-голям, не се разпира толкова вече? Някакво такова откритие беше. Аз само смятам, че гущерите са виновни за това. Гущерите, Марк, аз за ти мисля, ме че гледа? рептилите ще ни предаде. Аз Да. смятам, че няма нещо като айсберг. Айсбергите са големи пластични турбички и мога да ви покажа доказателство. Вижте General. Айсбергите са в салата, не мога да видя генерал. Ха. Това не знам как мога да изпрувнеш. Не знам как Добре. мога да изпрувнеш това. Аз имам една друга теория за айсбергите. Манго теорията. Това трябва не е коментирал. Няма айсберги, а има мангота. Някакво... Умислили сте го това? Окей, и... Това е добро, това е добро. Значи слушайте сега, Нали? слушайте сега. Да, слушайте да. сега. Преди много време, когато на Земята нямало сняг, аз все пак още твърда, че смяга е мит, той не съществува. Букни, бе, брат, букни без офроя. Тя също твърда, че снега не съществува и така. Значи преди много време, когато в Антарктика или там Антарктида, както искате му казвайте, е нямало сняг, било буквално тревичка с цветенца, имало палми. Там според мен са растяли мангота. И са разхождали тролфейсове. Понеже ние хората сме били много изплашени, ние сме се обединили срещу тях. Ние сме избили всички тролфейсове и сме изяли манготата и накрая, понеже великият тролфейс е бил много ядосан и решил просто да опустоши това място и го е превърнал в тази снежна буца, която е в момента. Да. Много Това добре. е добро, това е добро. Обаче, дайте да сменим темата малко от мангото. Такова. Как бихте скъсли детето? Орлин. Аз лично харесвам... Доста харесвам добри. Добре, Казвам добре. добре. Да, добре. Спомен на един мой добър приятел Роберто. Къстър. Аз ще го питам! Той беше мой приятел! Той беше мой любовник! И ме накараха! Той е моят спин! Той е моят спин! Той ми предаде най-добрия спин, който някога съм имал. Тоест той е мой! Ти носиш моя спин! Ние сме interconnected, Софрони. Добре, прощавам. Мисля, че трябва да си разменим спина сега. Добре. Чухме за тигрите на Наум, обаче какво мислите за лъвовете на Наум? Не са истински. Не са истински, те са измислица от Джушо. На Сашо вариантите. От Евреев. Измисли уж лъвовете на Наум, защото искаш да махнеш спотлайта от тигрите на Наум. Тоест, ние. Да. Така че... Какво ще направи, какво ще направи Ном, ако Уврил ще се събуди от агарда? Какво? Я повтори. Какво ще направи Ном, ако Уврил ще се събуди от агарда? Това е много интересно, имаме обявена война между Евреев, Кършо и Наум. Добре, ама варварския Наум бие Врилшо. Врилшо. Варвар Наум бие Врилшо, буквално. Бърбър. Така е. Ма някакво доста хардив. Да, ама някакво... Да, ама някой това само Врилшо, а когато дойде супер Врилшо става много зле, брат, защото той е все пак... Тогава ще трябва да ютилайза неговите истински очи, не неговите спончбоб очила. Аз не мисля, че Супер Врилшо може да се върне реално. Да, не помните ли какво се случи след миналата Врилшо Евреев супер хипер война? Да. Не си ли спомняте? Спомням се. Защо мислиш, че манготата съществуват днеска? Те го поргодиха в агарда и той не може да излезе. Добре. Окей, а помните ли когато Наум Варвар Наум се бие срещу Супер Врилшо, някакъв почна да губи, обаче дойде Любо и му донесе горчица.
А ви спомняте ли си, когато... Някакво спомняте ли си, когато някакво светли, нали, пренал светли и Любо се биха и някакво светли щеше да го бие, ама някакво Любо си пръсна Тантум Вер да изпечели. Това е главата, бе. Ама на ум, ти да базира Люфи данса. Добре, но нека да забравяме истинският от Дей в цялата тази ситуация. Човека, който оркестрира всичко зад сцената. Зад там каквото е изказването. Асен. Realm of the King of the Nameless Realm, Асен. Добре, ама това е някакво... Това е Forbidden Knowledge, трябва да ти отворено 5 тулков, за да го знаеш това. Това е Ancient Ball, нали? 5 тулков гиза. Това е Роналдо. Някакво брат, какво ще направи Светли, когато Любо хитне Патрик Бейтман скриминг полза? И после почва да му Светли, като Сънчи от Марвел, ако знаете кой има добра страна, има и лоша страна. Той е като Спонжбоб, брат. Кой беше Светли? Светли на ум са такова, Светли е лошата страна, на ум е добре. Заедно те способни. Това е като он епизод от Спонжбоб с Губата, брат. Не си удари главата и вече не помня много. Това стана много. Да. Аз подобна съдба имах като на ум. Аз като един от неговите тигри. Да, обаче ти си фейк. Ти си ловче. Ти не си ударил главата като него. Не е пробудил твоя хиден пауър. Така е. Ти разтърси мозъка чак толкова, че да видиш мангото. Не ти е първил време. Окей, момчета, говорим за мангота. Кой ви е любимия плод? Освен, разбира се, мангота. Добре, не ми отговаряйте. Кама ми се тика. Трябва да се помисли, това не чекай. Моля лично е горчица. Да, моля лично е горчица. Вече мога да свършим до тук и... Добре, така, правих с... Кой имаш главността? Вие знаете ли за нова Viral Meme? Да, чу. Мъстак! Мъстак! Диди зомбис. Окей, момчета. Според нас. Кои блъдове ще спечелят в Великата блъд война? Ще бъдат ли Диди блъдовете, Аура блъдовете или Охайо блъдовете? Диди блъдовете, защото ще ги гретнат. Ама не съм сигурен за това, но моля всички... Това е малко свързано с това, което ти спомена. Но моля всички се съгласим, че Not Like Us е единствено добра мъмбъл рап песен, защото експозва Дрейк за това, че е DDR Blood. Да, 100%. Дрейк е DD Blood, брат. DDR Blood, пълен DD Blood. Да, така е. Да, може да се го кенсърни чипи по дичица. Топ 10 песен от Димов. Всъщност топ 3, защото причини. Той толкова има. Аз лично харесвам Мазна. Харесвам Freestyle 2. И харесвам... Не, дай. Какво ще правиш? И харесвам... Team of X Homeless Bands. Очаквай нещо да го да направиш. Очаквай. Да. Чакай, какво е, че според любими? Мазна, разбира се, Freestyle 2 и Team of X Homeless Bands. Моите са... Мазна,
Как исках открито. Стой. Мазна, вземи и Into the Mix. Аз също смятам, че дисциплина 2 е много добра. Аха. Да. Виж, когато следващия епизод на подкаста да гайхваме на български хип-хоп песни. Аз мога български хип-хоп песни, които да не знам дали сте слушали някакви нови хип-хоп песни, те са... Първо имаше една за Лулин. Мога ли да намеря? Тази песен просто беше за Лулин. Аз мисля, че следващото видео трябва после да правим шоукейс как да се обесиш и после да се обезе на подкаста. Да, на... Алекс Пи, Made in Lulin. Това е много добър песен. Това е Грифона и Аларм. Според вас, през Втората световна война, колко евреи са умрели? 4,5 на някъде там. Аз дочух, реално, не искам да говоря на лошото От приятел. на Роберто името му, на мир на душата му, но той смяташе, че са 6 милиона. Когато смятам за доста малко вероятно. Мисля, 271 хиляди са доста по-възможни. Аз мисля, че не се случва. Аз мисля, че са остатъчно. Има различни мнения по темата. Добре, според вас Хитлер и Sicilian Brothers има ли са някаква връзка според вас? Защото Аз мисля, че Хитлер и Мони също имат връзка. Аз мисля, че Sicilian Brothers е бащата на Мони и Димов и Мони са братя. Може. А Хитлер? Да, Хитлер къде се връзва в това? Хитлер. Той като избягал в Аржентина, разбрал, че трябва да емигрира в България. И после отишъл в Ямбол. Да. Тъй като знаем, че там е твото... Какво беше, бе? Това е близо до Асеновград, принципно. Палатка. Да ти много лафеш за него методи. Кифолав е за Асеновград, добре. Никоя ще е една град. Светия грал, бе, Светия грал в Ямбол. Бат, къде е Ямбол, къде е Асеновград, бе, тъпана, бе? Холи Грела? Да, аз казвам, че Светия грал е в Ямбол. Не е в Асеновград. Аз съм от тази брат. Аз бих отишъл до Срем после в Ямбол. Аз съм от Бяла Слатина лично, така че не мога да говоря. Аз съм от Белоградчик. Аз също живях много голямо време в Ямбол, ранните ми години. Обаче после, когато Sicilian Brothers ме изнесе, трябваше да се преместя в Айтос на безопасно, защото там велики айтоски пазач не пипа по-меко. Това са ветите на Камагайта, принципно. Да ти после тази скочиш в чешмата. Да. Ама трябва да се побереш чешмата. Не може. Момчета, кога ще намерим работа? Няма. Ние са какво правим, тъпанар? Сега работи, сега работи. Това са работните часове. Добре, пъси. Чек толкова работим, че вече се претовари. Да, просто се спотих. Да, почна да слушам сега. Да. Методи, би ли ми пребил от 10 до 1 набързо? Да те пребие. Да пребоиш. Да преборя от 1 до 10. Обратното от 10 до 1. До 10 до 1. 10. 9. 8. Това ще бъде дълго. Продължавай! 4. 2,5. Не, така ти се забыл! Задържиш! 0. Това
Това ми напомня една история в детската градина. Имаше едно много странно момченце. То някакво не обича да си бара пишката, когато... Като тебе ли? Не, аз я барам в туалетната, аз съм по-скришен. Добре. Такова, той някакво госпожата ни учеше на азбуката и той някакво много си бараше пишката. Някакво госпожо, дайте ми едно, госпожо. Не знам, аз принцип в детската карах други хора да ми барат пишката. Да. Не На рождение ми ден особено, как се случи просто да ме хапят за форескина. Засегната. Да. Да, и за загнат също. Беше много пик. Да си намерим и работа, ще е много пик. Ние работим в момента, бе, тапак. Не, в момента работим, да. Ако методи, какъв е глупав. Аз чакам, аз да го пикнем. Но е с нея работа. Ако има някой, който иска да ви спонсорира. Търси си спонсори. Приемаме спонсори. На iTunes 1488 271 gmail.com или пишете ни на ABV.BG или по Yahoo или по Hotmail и да. Приемаме всякакви спонсори. Чакайте. Дори от Бачково. Особено казино. Особено казино. Някакво, ако много искате да си проведем личен разговор, някакво може да звънете на 088-269-8859. Ако искате сега проведем личен разговор за спонсори, нали, това е нашия телефонен номер. Да. Запомнете го. Не, повтарям да не връщате, те сега ще повторя, само секунда. 088-269-8859. Спри, За 20 лева също така може да ви караме в подкаста. За един епизод. Да. И мога да кажете каквото си искате. Каквото си искате. Никакви граници, никакви нищо. Нищо, няма кой да го спре. Няма кой да спре. Да. Освен ако не споменете Роберто, тогава става лошо. Според вас, нормално е 88 годишен да изнеси 14 годишна? Да. Защо не? Или 14 годишен да изнеси 88 години? Аз вижте това второто е по-приятно. Да. Окей, а възможно ли да събереме 6 милиона гледания за 5 години? Не. Ако не. Никакъв шанс. Според мен едно гледане, не иска да... Защо според мен ние трябва... Мисля, че трябва да съберем някакви 16 милиона. За една година. Мислите ли, че Зеленски и Путин тогава си пращат любовни писма? Те си пишките, тази война е само параван. Аз мисля, че те трябва да се бият голи на такова на случая, после някакво всичко на поруини, те се бият голи. Аз мисля, че трябва да върнем, както беше по време на средновековието, да пращаме просто лидерите да ходят се млатат и който спечели, те брата. Бау. Стига си, аз мисля, че трябва да правят някаква секс битка, брат, мисля, да правят те волт файт, type of shit. О, да. О, не, трябва да им сприм рейсинг да разбият. Трябва да правят някакъв Джой, който се върху очи игра да не печели. Не, знаеш какво е? Слушай, така се решават вече всички битки до края на всичко, до края на всички времена. И двамата отиват чукат една и съща жена едновременно, който я забремени и той печели. Не е брилянтно, брат! Трябва да се изчекат някакво нещо от на 9 месеца, брат, да се разбере, нали? Да бе, те му ще има пис по време на тия 9 месеца. Да. Дай после да се бием. Това е гений, бе, това е гениално. Какво ще ако се родят близнаци с два различни гена? Това не беше много възможно. Тогава ще напълнат бебетата. Тук е просто... Чакай бебетата да порясат и пълнат тях, брат.
Да, не, чакай децата да пораснат, после правят също нещо. И така с Да, поколението. буквално, да. Не, Който да. накрая спечели, Много печели. голямо съм, че слушам Хасбурските принцове, брат. Същата работа. Те съм, че си тук ли имате... Айтоските принцове. Между другото, аз направих ДНК тест и открих, че аз всъщност съм далечният загубен принц на Айтос. Мисля, ще Но кажеш, че си понякога има шанс да 10% съм... евреин. Има шанс да съм царя на Антоново, ама не съм убеден. Антоново? Да. Вау. И тебе как ДНК тест ти го казват това? В смисъл някой ти пише, ти си изгоен. Ти си избраня. Ти си избран. Да. Точно така. Долу ти пише, за да си завърнеш всичките там покойства и царства и тъй подобни, трябва да си въведеш такова много крайната карта на майка си. Да, затова аз просто си пратих мадото. Да. Беше някакъв печага на име Тони, дето ми кажеш тия неща. Не знам, не го познавам, обаче, но кажеш някакъв Тони там. Тони някой си. Антон. Мисля, че се Лош. Ами- Минали за 30-35 минути, беше мое. Да, мисля, че от тук ще спра този подкаст. Благодаря за гледането. Следващите епизоди няма да са толкова за тръст. Аз бях Лоренцо, с мен бяха Методи, Онуфри и Софрони. Ще видим в следващото видео.